Защо индукционните котлони са 10 пъти по-добри от стандартните стъклокерамични котлони? Първо, прецизност. Индукционният котлон може да бъде нагласен на перфектната температура за съвършеното готвене на бавен огън. Също така се загряват и изстиват много по-бързо от стъклокерамичните, а и са много по-икономични, защото се загрява само съда. Второ е безопасността, тъй като при индукционния котлон заради магнитното поле, което той създава, се нагрява само и единствено дъното на тенджерата. Буквално може да си сложите пръста на милиметри от нея, защото нямаме стандартен релтан, който да загрява цялото стъкло и целият котлон. Третото, но не на последно място, предимство е почистването. Знам, ще кажете, повърхността на двата котлона е еднаква, но за разлика от нормалния котлон с релтан отдолу, ако тази тенджера прекипи върху индукционния котлон, тъй като е горещ съда, а не стъклото, мръсотията не загаря по повърхността.